земята, до много така. Той трябва да се знае. Накрая има ли други майли? Има. Има ли празни? Не знам празни, има Ей, тук ще изсипваме в айтон с бекът. Бела и ще изсипваме тя ще нося. Тя предполагам, че всяко носи. Ще нося. Мария да не сървата. Няма страшно. Айде. Давай. Ако се напълня... Да, направо ще го изнапам накрая. Той се напълня. Айде, после аз ще нося. Абе, не се притесняй. Вече той. Имате ли турби? Той ли ще? Давай, хайде. Милан! Да. Дай! Да, сега снимам. Още ще сипаме. Няма и Милан ще изсипа. Давай той. Той какво прави? Бе, той си. Чакай, стойте! Ти гледай, Милан, пък името Милан. За всичко може Милан. Нали партньор, маре.